Общински музей Полигнотис Вагис. Общинският музей Полигнотис Вагис работи в Потамия на остров Тасос от август 1981 година и е посветен на живота и творчеството на скулптора Полигноис Вагис, който произхождал оттам. Помещавал се в двоетажна каменна сграда в центъра на селото, която на времето била начално училище. Колекцията включва 98 скулптури на Вагис, 25 от които са в много малък размер и 15 картини на същия художник. Произведенията от първия период на художественото творчество на Вагис, 1919-1930 година, е вдъхновено главно от древногръцката история и митология и съвременната гръцка история. Използваните материали са гипс, мед и мрамор. Произведението от втория период, 1932 година и след това на скулптура се характеризират с абстракция и са отлети с бронз, камък или цимент или издълбани в камък, мрамор, дърво или гранит. Това са произведения с форми на глави, луни, орли и риби. И накрая има редица монументални творби, както на мечка с новороденото си, Вселената и поредица от миниатюрни проекти.